Аз съм Дончо и съм Technical Lead и System Architect в Softuni. Занимавам с програмиране от около 15 вече 16 години, като около 10 от тях професионално. Позже занимавам се с програмиране, тъй като като бях малък, играех игри и исках да разбера как се правят тези игри. Впоследствие започнах да ходя по олимпиади по програмиране и така малко по малко ме приех в университет и започнах да занимавам и професионално с програмиране. Технологичен тренер съм от 10 години, като през тези 10 години съм провеждал обучения на много езици и технологии, в това число Python, JavaScript, Java, .NET, честно казвам вече, дори съм ги забравил всичките. Един от най-интересните проекти, които съм занимавал, включват Judge система, много подобна на вашата, само че е писана на Python. Другия, може би най-интересният проект, който съм писал в момента, е това е сайта Softuni.org, който използва всичко, що е модерно в момента в софтуер инжиниринга. Мотивацията ми да преподавам е от това, че според мен е един човек трябва да сподели каквото знае и съответно който иска да може да го чуе и да го разбере. Също така, един професионалист допълнително затвърждава своите знания, когато той преподава нещо.